Здравейте хора! Слагам началото на този мой първи влог. Защото лято е, всички са на почивка, на море, на екскурзия, на планина. Няма значение къде, но всички са на някъде. И доста трудно се случват нещата с подкастите. Както виждате, включително и аз съм така доста разголена по бански. Причината за това е, че аз съм на море. Този път отново съм с Виктория Капитонова тук. Ще прекараме 5 дни заедно. Ние всъщност, когато идваме тук, през повечето време се седим в хотела, защото наистина ни е много приятно и има абсолютно всичко. Включени са закуски, вечери в цената, заедно с нощувката. Имате басейн, както ви показах, морето е пред вас, какво повече му трябва на човек. Тъй като ми предстоят доста почивки, ще ги снимам и ще ви разказвам за тях, ще виждате какво правя, къде съм и така нататък. Първият ми влог е от Olive Villas. Тези, които ме следят в социалните мрежи и по-специално Instagram, сега е момента да кажа, ако не ме следвате там, да го направите. Денис Хайруаню. Са виждали вече, че аз идвам тук за трети път. Много ми харесва, много съм доволна. Ще ви покажа защо. Ще разберете сами. И сега е момента също още в самото начало да ви кажа, че имам промокод за отстъпка, която може да въведете в сайта, когато си правите резервация, който е Денис10. С него получавате 10% отстъпка от цената за престоя ви тук. И разбира се, без да ви убеждавам или каквото и да било, вие сами ще видите за какво райско място става въпрос и според мен ще побързате да си направите резервация сами. Както казах, това е моят трети път тук. И сега започвам с показването на самата база тук. Сега ще ви разходя из тази прекрасна моя любима вила. Това е рецепцията още в началото, а всъщност нека ви покажа, че разполага със собствен паркинг хотела за всички гости, така че няма от какво да се притеснявате. Ето е рецепцията, тук се регистрирате. Здравейте! Имате welcome drink, здравословни бисквитки, а ние продължаваме нататък. Така, сега се насочваме надолу. Това е най-новата част на вилите Olive Villas, вила 3 от тази година. Ние продължаваме напред и се насочваме към първа и втора вила, но преди това ще ви покажа и спа центъра, който се намира тук веднага в ляво, в който има парна баня, сауна, масажи, различни терапии и така нататък. Olive Ability Wellness работи от 9 до 21 часа. Също така гостите имат безплатни групови тренировки, пилатес, ейр йога. Ето, просто да надникнем. Тук вътре се намират всичките съоръжения, които ви изборих. Аз съм ги ползвала. Много са хубави. И сега продължаваме. Това са вила 1, където ние този път спим с Виктория, и вила 2, където също сме спали. Единия път отново с Виктория, единия път с майка ми. Вижте каква гледка. Между другото, вижте колко маслинови дръвчета има. И сега се насочваме към басейна. Ето го и него.
сега ще ви покажа един кът със снимки, където се снимат всички задължително, включително и аз, разбира се. Ето го, вижте колко е хубав. Има мици. Ето тук се провежда аеройогата. Плажа, както виждате, хотела е на първа линия. Ето тук има шезлонзи. Ресторантът е по-надолу. Между другото, басейнът е с солена вода. Продължаваме напред. Ето още едно маслинено дръвче. Още едно. Детския басейн. Хоп. И ние днес сме се настанили ето тук. Вижте каква гледка. Отново сме в Olive Villas. Ето ни го мини бара. Хладилник. Тук имаме комплимент, водички, кафенца всеки ден. Ябълка. Ето ни и спалнята. Телевизор. Имаме си тук футиолче с масичка. Показвам ви и банята. Ето ме и мен. Аз не съм много загледана в момента след път, но сега ще ви покажа най-хубавата част. А именно уникалната тераска. Ето тук с Вики ще си пием кафето сутрин. Имаме си масичка, столчета и една невероятна люлчица. И гледайте сега какво става. Това е другата част на хотела. Ние сме в първа. И гледката. Невероятна. Това е басейна. Хотела е пълен догоре, така ни казаха. Ето там в онази част провежда аеройогата. И това долу е ресторанта, който ще ви покажа допълнително. Настанихме се и сме готови за плаж. Ето и моят аутфит за днес. И сега сме в ресторанта. Аз ще хапвам цезар с кариди, Вики цезар с пиле и една пилешка супа аз. И ето ни гледчицата и от ресторант. А ето го и самия ресторант. Сега няма никой, защото е 5 часа след обяд и всички са на плаж. Здравейте хора! Включвам се да ви разкажа как ни протича деня с Вики днес. Тя дойде да ме вземе към 11:30 или към 12 часа вече горе-долу стана. Тръгнахме, пътувахме, добре беше пътя. Не сме усетили жеги на климатик. Имаше някаква катастрофа, колкото разбрах по Бургас. Минахме през селата, но не беше проблем. Пристигнахме тук към 4 часа, може би, или 4:30. Настанихме се, показах ви стаята и след това преоблякохме се, отидохме на плажа, поръчахме си да хапнем, но ни казаха, че вече сервират само в ресторанта. Слезнахме, отидохме да хапнем в ресторанта. Заваля някакъв кратък дъждец. Всъщност просто имаше няколко капки общо.
но така се стъмни изведнъж. Поизплаша хората, повечето си тръгнаха от плажа и хапнахме, върнахме се на плажа, но пък вече нямаше слънце, духаше и общо взето се качихме горе. Сега Вики влезна да се къпе, а съм тук на нашата прекрасна тераска и ще се подцъкам на телефона, докато я чакам да излезне и да влезна да се къпа аз. След това, въпреки че току-що ядохме, ще следвам по някое време на вечеря, да хапнем нещичко, лекичко, евентуално, зависи какво има, защото тук доста посетителки има. Ще ви снимам вечерята, евентуално дали ще правим нещо след вечерята, и като това се чудим, защото е събота, но пък ние сме пътували, изморени сме, първи ден е. И ще си помислим, ще видим и вие ще разберете също, разбира се. И пак да кажа, че това ми е първи влог, така че приемам всякакви забележки, съвети и така нататък. Да ви покажем какво правим с Викито. Има чай. На здраве! В събота вечер в Созопол. Какво да прави друго човек, освен да пие чай? Снима нещо? Да. Да, ще пием по един чай, ще видим по една бисквитка и спиваме. Ай, чао, с лека нощ. Вече сме на закуска. Вижте какво изобилие. Доматки запечени, крокетки. Моя любим бекон и гъбки. Варени яйца, бъркани, боб и овес. Наденички, кренвирши. Хора, днес цял ден с Вики правим контент. Станахме сутринта, пихме по един чай, закусихме и дойдохме в стаята да се гримираме. И след това, като се започнаха едни снимки, рилс, какво ли не, и все още не сме готови. Чакам я нея да се оправи, да я снимам и да ходим на плаж. И днес, може би, ще излезнем от хотела. Днесният трети ден. Да вечеряме някакъв другаде, защото малко разнообразие. И така, до сега, откакто сме дошли, всеки ден закусваме и вечеряме в хотела, лежим на басейна и на шезлонците, влизаме да се къпаме в морето и така. Сутрин и вечер си пием чай. Какво друго да ви кажа? Тук е просто много приятно и спокойно за истинска почивка, наистина, така че който има нужда от това и му харесва това, това е място. Вижте как си отрупахме масата за вечеря.
Аз си сложих от почти всичко, каквото ми видяха очите. Вкусняшки, нали, Вики? Ще малко ръчка да докараме. Да. Тази сутрин закуската е здравословна, плодове, чия, мляко, зелен чай естествено, с лимонче и мед. На Вики е същата банана, дори ще го разделим, защото след закуската ще тренираме и би било добре да не сме преяли като всяка сутрин. Днес решихме да разнообразим малко и да дойдем на плаж. И сме в един нов бич бар на Каваци, Ноа Biking and Life. Това е Вики. Всичко е черно. И е спокойно, много тиха музика, чадърите са дебели, има хубава сянка, подходяща за тези жеги. Айде, това е ресторанта, който ще ми покажа малко по-късно близо, защото със сигурност ще хапнем там. Както виждате, тук всичко е черно и аз, както винаги, като една протестантка съм бяло. Много яко ми изглежда. Ето тук още един кът с снимки, разбира се. Ето тук някакви VIP легалца ми изглежда, че има. Ето и част от нашия обяд. И моята супичка дойде. Цвета им не е много обещаващ, но пък дано на вкус да ми хареса. Тази сутрин си поръчихме яйца Бенедикт, аз с сьомга и с шунка. А това е френч тост. Вики колко хубаво си го подреди. И аз тук взех допълнително. Хора, здравейте! Аз нямам търпение да ви съобщя, че ние излезнахме от хотела. Може ли да повярвате? И сме на едно много яко място. Сега ще ви покажа.
Ние сме в Черноморец, в ресторант Simple Beach. Вижте колко е красиво. Ето и кака Виктория. Препоръчвам, аз тук не съм идвала от 2 години май, така че сега ще видим какво ще капваме и пиваме и ще ви кажа. И ни почерпиха от заведението по едно коктейлче, което изглежда много яко. На здраве от нас! Ние се прибрахме и вижте каква вечер се изтрекнахме в стаята. Христа! Къде е това просеко? Ето го! Ти можеш ли да отвориш? Да. Да? Да. Юху! Да. Айде. Champagne showers. What? Айде, Айде на здраве! Уху!